Който не носи кръста си, а върви след мене, не може да бъде мой ученик. Господ предварително е знаел всичко, което предстои да претърпи за спасението на целия човешки род. Върху мен трябва да се изпълни и това писано, и към беззаконници бе причислен. Той поема своят кръстен път от любов към нас, човеците, за да принесе сам себе си в жертва заради нас и нашето спасение. Когато се съмна, всички първосвещеници и стари народни направиха съвещание против Иисуса, за да го убият, и като го вързаха, отведаха го и го предадаха на управителя Понтия Пилата. Като овца биде той заведен на клане, и както агне пред стъчите си е безгласно, така и той не отваряше устата си. Мястото, където са се помещавали римските войници и конете им. Тук Господ е търпял подигравки и поругания и е бил бичуван от войниците. Той бе измъчван, но страдаше доброволно и устата си не отваряше. Пилат е искал да пусне Христа, тъй като не намира вина у него, но първосвещениците са подбудили народа да иска осъждането му. Закрещяха: разпни го! Пилат им рече: та какво зло е сторил той? Но те още по-силно закрещяха: разпни го! От затвор и съд биде той грабнат. Но рода му кой ще обясни? Защото той бе изтръгнат от земята на живите. За престъпленията на моя народ претърпя смърт. Изтощен от страданията, Господ пада под тежестта на кръста. В очите на някого си на киринеец разпинателите видяли състрадание към мъченика и сложиха върху му кръста, за да го носи след Исуса. Божията майка. И след него вървеше голямо множество народ и жени, които плачеха и ридаеха за него. А Исус, като се обърна към тях, рече: дъщери Иерусалимски, не плачете за мене, а плачете за себе си и за чедата си, понеже ето идват дни, когато ще се каже: блазена неплодни и на утроби неродили. Защото ако това правят с зеленото дърво, какво ще бъде с сухото? Всемогъщият е изпитал човешка немощ. Камъкът, на който се е подпрял с ръка. Всички ние блуждаехме като овци. Отбихме се всеки от пътя си и Господ възложи върху него греховете на всинца ни. И носейки кръста си, той излезе на мястото, наречено Лобно, по-еврейски Голгота. Там го разпнаха и с него друга двама, от едната и от другата страна, а посред Иисуса. А на 9-тия час Иисус извика с висок глас: Боже мой, защо си ме оставил? И изпусна дух. И ето, храмовата завеса се раздра на две отгоре додолу и земята се потресе и скалите се разпукаха. Господи, кой повярва на това, що чу от нас, и то се откри мишцата Господня? Мъж на скърби, изпитал недъзи. Мислехме, че бе наказван от Бога, а той страда за нашите беззакония, и чрез раните му ние се изцелихме.